Девушка, что вы делаете? У меня просто стресс, Ну вы же здесь не одни же. Вы тоже будьте человеком. У меня тут 3 детей, ипотека, муж безработный, сраще, мы с семьей жалкал. Все понял. Тогда кричите громче. А громче? Ну, конечно. Всички тук, които сме се събрали, сме студенти и искаме наистина да бъдем една европейска държава, а не тази корупция и мафия. И не сме тук просто за бюджета, а за да може да се свали това правителство и да дойде наистина някой, който ще го е грижа за нас, а не да краде и да го е грижа само себе си да се захлеби. Реших, че когато сме много хора, може да се променят малко нещата. Според мен малко или много ще има ефект това нещо.